Учениците от 10 А и 10 Е клас са двете паралелки в математическата гимназия в София с най-висок резултат на изпита по математика в цялата страна. А зад успеха на учениците стои един учител. Той им преподава в последните 5 години. Емоционалните моменти са много. Винаги, когато човек вижда резултат от своя труд, е удовлетворен от него и наистина това го кара да се чувства щастлив. Учениците на Костов участват в редица национални и международни състезания по математика. Сред тях е и десетокласника Илиас, който мечтае за международна олимпиада по математика. Днес той е сред шестимата ученици, които ще представят страната ни на големия форум в Санкт-Петербург. Това е резултат от цялата подготовка през годината и наистина ме удовлетворява, че всичко това завърши по този добър начин. Жара идва в София от математическата гимназия в Велико Търново миналата година в търсене на конкуренция. Предизвикателството обаче се оказва другаде – в онлайн обучението. Въпреки това тя е сред девете ученици с максимален брой точки на изпита по математика. Беше доста стресиращо, защото и учителите, учениците сме несигурни какво ще стане, кога ще ни пърнат. Знаехме, че ще имаме матури по математика и по български, сме за първа година и не знаехме какво това ще представляват. Така че имаше голяма отговорност върху нас. Илиан постига най-висок резултат в страната на изпита по български език и литература. Самия той споделя, че е изненадан. По математика изкарах 46, а по български 48 и това беше последно нещо, което очаквах, защото по принцип математика съм по-добър. Тази година с най-високи резултати и по двата предмета са предимно математически и езикови гимназии от големите градове – София, Бургас, Пловдив, Варна и Русе. За новините ОНЕР, Габриела Ангелова.